По думите на държавния глава, мярката не противоречи на демокрацията, правовия ред или гражданските свободи, а по-скоро трябва да защити и засили тези ценности. Тази сутрин темата получи широк отзвук по улиците на столицата Анкара. Мисля, че подобна мярка може само да влоши ситуацията. Ще има по-малко свобода. Мислят, че това е правилното решение с оглед на обстоятелствата. Преминаваме през едни много трудни времена. Ердоган коментира още и понижението на кредитния рейтинг на страната му, като беше категоричен, че новата оценка не отразява реалността. Турските пазари нямат проблеми с ликвидността и Централната банка ще се справи решително с ситуацията и Анкара няма да изостави фискалната си дисциплина, увери още той. По думите на президента на Турция, в момента въоръжените сили следват заповедите на правителството.